Вие гледате Code Health TV, а това е предаването, в което събираме в един триъгълник бизнеса, изкуството и спорта. Общия сбор винаги е колко, колега? 180 градуса. Изумително. Обаче къде да вкараме в нашата тесната тема? Храната. Навсякъде. Като изкуство може да вкараме. И като здраве? Да, със сигурност. И като бизнес, надявам се. Надяваме се като бизнес, особено в днешно време е важно и да бъде и бизнес храната. Имаме страхотна дама на точно гости, така. Наш приятел, шеф Елена Петрелийска. Здравей! Здравейте, много благодаря за поканата. И ние ти благодарим, че си тук. Кажи ни какво се случва с теб напоследък. Ти си един човек, който публиката е виждала в един куп реалитита, формати, които си правила, в които готвиш пред камера, пишеш книги. Какво става с теб, Ели? Продължавам в същия дух. Да, да, не изневерявам на себе си. Продължавам да се занимавам с абсолютно в същата сфера съм. Продължавам да готвя, продължавам да се занимавам с кулинарните уроци, които преподавам на малки деца и не на много малки деца и вече на така пораснали деца. Да, много съм щастлива, че отново отворих училищата и всичко това, което беше затворено и макар и на, нали, така по-малък капацитет, може да се работи, така че кулинарните класове отново са на преден план в моята програма. Пиша пак една нова книга, супер, която е кулинарна и този път ще изненадам публиката с това, че ще бъде почти изцяло plant-based. А това е основна линия здравословното хранене. Една тема, която много се променя през годините и се така развива се. Каква в момента е представата за здравословно хранене? Какво означава това? Може би всеки има своята представа и обяснение за това какво е здравословно хранене и изобщо здравословен начин на живот. Аз мога да кажа за себе си и това, което излиза от моята уста. Гледам по-малко да използвам думата здравословно. Защото най-простичкият пример, сигурна съм, че и от друго място сте го чували, една храна, ако за мен е много здравословна, то за вас двамата може да е безкрайно нездравословна. Тоест ти не си от фанатиците? Не, в никакъв случай. По-скоро аз разбирам здравословното като баланс, може би по-скоро, да. Предпочитам баланса между храненето, физическото така проявление на баланса и изобщо всичко това, което ни заобикаля, вътре слагам и социалното, нали, общуването с хората, изобщо абсолютно всичко, което може да те накара да бъдеш по-балансиран в този забързан начин на живот, който ние всички се налага да имаме, просто такъв е. Започнаха ли българите да свикват според теб, че може една храна да е едновременно здравословна и много вкусна? Това и много добре изглежда. Изумително. Днес сме вероятни просто, да. Мисля, че започнаха да свикват или все по-голям процент от българите така започват да мислят по този въпрос и може би голяма заслуга имат кулинарните предавания. Няма как те да нямат заслуга в това нещо, да нямат пръст. Да, все пак така те направиха нашата кулинарна култура малко по-богата, мога да кажа. И не само кулинарните предавания ми. И много хора започнаха да обръщат внимание на балансирания начин на живот и да допускат, че това не е нещо много страшно и че не е много по-различно от това, което те по принцип правят. Просто така трябва да поназнаеват една идейка за продуктите, които използват и нещата се получават. За тебе като кулинар, когато изключиме някакъв продукт, да кажем месо или млечни продукти, по-трудно ни става ти да си креативна в кухнята или те прави обратното, още по-креативна, да мислиш нови начини, по които да, нови продукти, които да вкараш в своите гозби. Как ти влияе ограничението, ако трябва да покажеш рецепта на някой, който примерно не яде млечни продукти или не яде месо? По-скоро мисля, че това ме улеснява. Mm-hmm. Аз от много години вече готвя. В началото много се стараех, но след това стана мой навик да готвя с много малко продукти. Mm-hmm. Аз имам граница. Едно ястие не може да бъде с повече от 4 основни продукта. Максимум, наистина, това е, даже са много. Тук не включвам подправки, нали, сол, пипер и така нататък. Но
Мисля, че това нещо улеснява по някакъв начин готвенето, дава му една рамка и си казваш, окей, разполагам с тези пет неща и трябва да направя тях нещо много вкусно. Така че това изобилие от продукти, от храни и по-скоро ме затруднява. Аз съм много смешна, защото като отидем нали, с... моя приятел да си напозорувам примерно за седмицата и напълним хладилника и аз първите два дена много ми е неприятно, защото им просто има страшно много неща, от които аз трябва да си избера да твърде много нещо. Продълно. Много са, да. И затова така някъде към четвъртия, петия ден вече настъпва едно спокойствие у мен, че ето сега вече, нали, създавам някакви много готини неща. Това, което казваш, е много интересно, защото ние споменахме телевизионните формати, които много се гледат в България, състезателните реалитита, формати, в които се готви просто и се показва по-спокойното нещо, което се случва. Така аз съм повече фен на това, но това, което обикновено виждаме е как едни хора, особено в състезателните формати, бързат, тичат, взимат 100 хиляди продукта, които аз не познавам половината от тях. Някой прави сос от сепия, докато слага черешов мус с китайско хоу-хау и така нататък. Ти гледаш и си изумен как всичко това ще стане едно цяло. Да. Докато твоята философия по това, което ми казваш, е много по-минималистична, много по-семпла. Да. Кое е по-българския начин? Защото аз получавам фидбек от приятели непрекъснато и мои близки, които казват, добре, много е хубаво това, което готвят по телевизията, но откъде аз да отида да си купя морски таралеж и да го направя на мус? Колко зловещо звучи това морски таралеж на мус. Да. Ами, ако трябва да говорим за традиционна българска кухня и за начина, по който така и нашите родители, баби, дядовци готвят, поне моето наблюдение е, че те готвят така по тежко, по-бавно, да, с повече боб продукти. Да, въпреки че, нали, така са, аз ако трябва да сготвя един боб, ще му спеста сумати неща вътре, нали? Да. Съм сигурна, че ще стане вкусен в същото време, но така, имаме си го това нещо, да готвим сложно, да готвим бавно, да готвим много време, нали, големи количества. Но това, което гледаме по телевизията с цялото това бързане и с нали, цялото това хвърляне, сега това е телевизия. На вас няма какво има да напрежение. Ви обяснявам. Да, да, има суспенс, да, да, напрежение. И относно това, което казахте пък за тези продукти, които малка част от нас познаваме. И това си има своя чар, като се замислите, защото пък по някакъв начин трябва да се, да се вкара тази култура, нали? Да се видят какви продукти, да се види какви продукти има по света. Сега не е казано, че това, което видим по телевизията, ние трябва да си го сготвим вкъщи. Може по друг начин как да погледнем. Всяко домакинство в люлин вечеря, миди Сен-Жак, нали? Обаче може да научиш техники за готвенето, да, което може да приложиш на друго място. Всяко нещо, което видиш, може да те научи на нещо или просто да ти, дори да възбуди твой интерес по някакъв начин. Са, малко се прекалява, разбира се, с всякакъв род такива продукти, но... Особено с морските така деликатеси. Ами да, ние няма откъде да извадим такива морски неща. Ходим в Гърция. Ходим, да, Гърция не идва при нас, да, така че е малко по-трудно да си ги намерим. То тук е трудно прясна риба от някъде да си намериш, пък какво остава за таралежи. Как беше да... един цитат, скоро гледах едно реалити, в което казаха, един от участниците в синхрон каза, нямам никакво време, поглеждам щанда, грабвам бързо филе от кенгуру и мили Сен-Жак и тичам. И не знам какво да ги правя. Не знам какво да ги правя, обаче ги е взел, защото там. Това са, да. Не, там получаваш една такава сила, а защото съм била. Да. Значи, такава сила получаваш вътрешно, че ти с едно цял живот кенгуру си готвил само това сияло и така си свикнал с неговия вкус, че аз, например, готвих крокодил в едно такова предаване. Просто такива фантасмагории си измисля, що ти прилича на пилешко, то ти прилича на всякакви неща, които не само и само да можеш да го сготвиш. Това е такава нужна смелост, да, моментна. Но и виша лига. Еми да, все пак трябва да имаш някакви познания. Предполага. Аз се скъсах да лъжа в това предаване. Значи, да, 80% от продуктите, които виждах, аз ги виждах буквално за първи път. Аз ако не бях участвала, нали, в първи сезон, никога повече нямаше да участвам в такова нещо. Никой не може, ако бях гледала един сезон, никой не можеше да ме накара да отида там. Само че аз не знам какво ме очаква и отидох. И всъщност, да, аз 80% от нещата за първи път
път ги виждах и виждала ли си, готвила ли си друг път с кенгуру? Да. Как? Всеки петък и петък кенгуру. Кенгуру. Да. Стек от кенгуру? Супа от кенгуру. Стек супа от кенгуру за другия ден. Да. От срам можеш да готвиш всичко. Научи ли се българина да уважава повече суровината? Да уважава качествения продукт? Защото ние знаем, нашите баби и дядовци са отраснали много, много от тях на село, когато си отглеждали си месото, отглеждали си зеленчуците. След това обаче влиза тази култура на супермаркетите, където каквото и да си говорим, знаем качеството на по-голямата част от месата най-вече и зеленчуците. Да. Научи ли се българина да търси вече по-качествения, което означава и по-скъп продукт, за да го вкара в домакинството си? Аз обаче тук мога да кажа, защото ти казваш качествен и скъп продукт. Не винаги да. Качественото значи скъпо и нали, да. Обратното. Не можем да определим така нещата, но смятам, че българина започна да търси качествената стока, качествените продукти и отделя повече време от ежедневието си в сравнение с преди, нали, в минали години, за да намери онова, което той иска да намери. И в повечето случаи има такава възможност да го намери, защото вече знаем, има фермерски пазари, има всякакви такива малки магазинчета, които са специализирани да продават само млечни продукти и да продават само месо. Една идея, според мен, се спекулира пък от страна на търговците, които предлагат тези стоки. Нали, има стоки, които са безобразно скъпи за това, което се предлага. И някак си много ми се иска, добре получихме една базова култура, говоря общо за населението кулинарна, обаче сами се иска и същите тези търговци някак си да продават на тази цена, която наистина струва техния продукт, защото хората, които се занимаваме с това нещо, знаем колко струват тези продукти. И нали, някакси... Не е честно. Първо не е честно и второ, някакси, аз го приемам поне като все едно те правят на... Глупак малко. Може би с всичко ново, което влиза и е тренди и е модерно, има такъв един период, в който едни неща, които до сега са били обект на някаква субкултура, да кажем хората, които готвят с този тип неща, знаят колко струват, но масово това е скъпо в началото. Да. И лека по лека изисква време хората да се напаснат, да усетят и пазара да се регулира. А и хората пък трябва да дадат шанс на тази култура. Факт. Да, защото не можеш да... Някакси не е хубаво да свързваш балансирания начин на хранене, здравословния, нека да кажем, с скъпото. Нали, двете не седят на едно място. Ако ти искаш да се храниш балансирано, ти можеш да се храниш с сезонни продукти и това никак няма да ти излезе скъпо. Даже напротив, в повечето случаи ще ти излезе доста бюджетно, ще имаш разнообразие през цялата година, защото за щастие ние имаме 4 сезона и тези сезони дават. Искаш да кажеш, че трябва да се откажа от моята редовна порция киноа. Ами, може би ще трябва да си починеш от нея малко. Ти накисваш ли я преди това? Не. Това ти е проблем. Знаеш какво научих от тази толкова симпатична дама, понеже съм работил с нея, за чесъна. От нея видях, че всъщност като изрежеш на чесъна, на скелетката чесън сърцевината, това зеленичкото, дето седи, след това не те боли корема. Ме болеше корем от чесън и си го ям цял живот. И веднъж, докато работихме по един проект с тебе, ти ме светна на този пенис. И до тогава си изрязвам и не ме боли корема. Наистина, нали? Да. Да. Мен понеже не ме е болял корема и никога не съм махал сърцевината на чесъна. Така е, знаеш. Някои хора са карти, други са глобуси, но да продължим. Да. Как ти иде? Да. За чесъна, знаеш, че трябва първо да смачкаш чесъна и го доставиш малко Мачка време го да... Мачка го с ножа. Да. Го. Това го мога. Ама да, но защо го правиш? За да си пусне сосовете, не знам. Алицин. Алицин, нали така? Ето. Човек знае. Да сменим местата. Добре, разкажи ни малко повече за така plant-based, това, което на Запад се казва plant-based или храненето с растителни продукти. Какво не знаем за храненето с растителни продукти? Защото има догми, нали? Има клишета, хората така, аз какво ще имам зеле и моркови по цял ден салати или какво ще правя фрешове нон-стоп, какво ни обягва? Не, plant-based храненето е нещо много различно, за разлика от веган, сигурно това не искаш да казвам, да. Казах го. Казахме. За разлика от тази, от хората, които се хранят постно, нека да кажем, да използваме тази българска дума. Да.
При plant-based храненето няма общо с уважавам ли или не уважавам животните, нали, няма нищо. Морален казус. Не, няма. Да. Там става въпрос за това ти да прибавяш колкото се може повече, нали, в границите на нормалното, разбира се, казвам повече, растителна храна в менюто си. Да е възможно най-малко термично обработена. Само когато се налага. Тук само отварям едни скоби да кажа, че има продукти, има растителни продукти, като например морковите, които са много, много по-полезни, когато са термично обработени, отколкото когато се ядат сурови. Нали, има доста такива продуктите. Plant-based храненето, тази култура всъщност, всъщност тя не е култура, ами това хранене е режим, да. Най-общо казано. Да можеш, да, възможността да прибавиш колкото се може повече растителна храна към твоето ежедневно меню, към това, което ти си хапваш. Разбира се, хубаво е да изключиш, нали, да хапваш колкото се може по-малко месо, разбира се, просто такъв е режима. Млечните продукти са в изключително минимално количество, дори почти ги няма. Но това е идеята на plant-based храненето, да включваш колкото се може по-разнообразни зеленчуци, плодове и всякаква растителна храна в твоето ежедневно меню. Всъщност излезоха така едни проучвания, че всъщност нашите предци всъщност така са се хранили, дори в времената, когато са били ловци, много рядко са добирали до някаква плячка, за да могат да ядат месо. И всъщност месото е било, когато много рядко, всъщност са се хранили повече с неща, които са намирали. Когато има улов. Да, и тогава е било много рядко, а дори някои култури използват месото само като добавка, като подправка, само за да сили вкуса. Да, и аз затова така много тази фраза, която навлезе, нали, тя пък баба ти само киноа яла или такива. То много готино звучи това, обаче не е точно така, защото месото, както казваш ти, и всякакви такива продукти, и сирена, и такива, това не е било част от ежедневния ритъм, нали, да го ядеш всеки божи ден, това нещо, както ние сега правим. Да. Абсолютно. И хората, масово на Балканите се яде много месо. И аз съм сигурна, че има хора, които абсолютно не сядат на масата, дори и за обяд и за вечера консумират месо. Аз. Да, ето, нали, нищо лошо, просто ако прибавиш и киноата, нали, не киноа, ами по-скоро зелени листни. Да, сварените моркови, спанак, е такива неща готини. Да, щом това го правиш щастлив, аз, нали, щом това те прави... Аз много сериозно вярвам, че е индивидуално и човек трябва да опита да се храни по различни начини и сам ще усети... Но не трябва да има разбирането, аз без месо не сядам на масата, което съм го чувал от 98% от моите приятели. Ще ти стане нещо без месо. Да, точно. Да. Добре, ти каза режим. А в кои ситуации този режим би бил най-приложим? Режим приложим, виж, даже фирма го казахме. А кога ще бъде най-приложим? Да. Ами, може би... Не, какво значи най-приложим? Това трябва да стане част от живота ти. Да прибавиш, стремежа ти да прибавиш колкото се може повече растителна храна към твоя режим. Защо е това нещо? Защото когато, например, да вземем месото, когато консумираш повече месо, знаем, че това е киселинна храна, нали? Няколко часа след като си консумирал месо, това месо, токсините от него трябва по някакъв начин да излязат от тялото. Тъкмо тогава се намесват именно тези растителни храни, които помагат на това нещо, на тези токсини да излязат от тялото. Имайте предвид, че и месото, всички тези токсини, които се образуват от месото, които трябва да се изведат по някакъв начин от тялото, крадат от тези микроелементи, които са вътре в организма. Така че тези микроелементи по някакъв начин трябва да се набавят постоянно в организма. И за да не се стига до хранителни добавки, в което няма нищо лошо, разбира се, но когато трябва, когато се налага. За да не се стига до там, просто е хубаво да се обръща внимание на plant-based храненето. Иначе това не е режим като, например, да кажем кето диетата или някоя друга диета, която в един момент просто трябва да приключи и трябва да минем на балансиран начин на хранене. Нали? Постигнали сме някакъв резултат, отслабнали сме там 20 кила и сега трябва постепенно да се върнем или да, разделно. Въобще всякакъв вид режими, които има, това не е такъв тип режим, който трябва да
приключи. Не трябва обаче да бъде бъркан и с постното хранене. Нямам абсолютно нищо против това. Тоест, даже... ти не казваш хора, изключете, махнете месото и ящите само зеленчуци. Ти казваш, добавете, ако може, повече зеленчуци към това, което ядете в момента, за да може да стане едно цяло, за да стане балансирано меню. Да, за да може да стане богато на микро, на макронутриенти и организма да не изпада в някакви... Нали, сега трябва да съм на режим за отслабване, обаче сами стана лошо, трябва да се пречистя по някакъв начин, да изведа тия токсини, дай сега ще мина на детокс. Ама то детокс много ме е изхабил, да, защото дори... Да няма резки промени. Не, такива. Колкото по-малко стрес влагаш в организма си, толкова по-добре. Стресът е толкова вреден, то е по-вреден от всяка една храна, която слагаме в организма си, по какъвто и начин да е, да. Но не отричам абсолютно никакви храни. Да, да. Преди малко си говорихме за това как телевизионните формати влияят на... засилват културата на зрителя, който всъщност почва да готви по-интересни неща вкъщи. Да. Но сега наблюдаваме едни формати, особено по стриминг платформите, като Netflix, засилиха много линията с готвенето, която пък ни дават малко културата и на ресторатьорството. Научи ли се от тези формати пък българина да знае какво да очаква, когато отиде пък на ресторант? Да не очаква, че ще има меню с 300 неща, че може да има едно меню от 5-10 салати, 5-6 основни и така натък. Промени ли се? Много. Да, много са, даже, но сега. Да. Тук български вариант, fine dining. Така. Научиха ли се хората да отиват на ресторант с едни по-различни очаквания? Смятам, че да. Има и една много лоша черта от цялото това. Не знам дали е лоша, да не мога да определя като такава, но хората, които гледат тези кулинарни предавания, изобщо така четат на тази тематика, така поназнайват повече в един момент от тези, които са вътре в ресторантите. Да. И имат някакви наистина огромни очаквания от това, като отидеш на ресторант, че там ще е сготвено просто фантастично, че представят си някакви абсолютно ненормални неща, които трябва, нали, извънземни неща, които да се случат. Това е прекрасно, нали, като изживяване, все пак храненето, изобщо ходенето на ресторант и изобщо цялото, нали, това нещо е някакъв вид емоционално изживяване. Да, нали? То не е само да отидеш да се нахраниш. Да, и има много големи очаквания имат към ресторантите. Понякога е прекалено. Явно се случва. Ами, от да. Никакви очаквания отидохме на всичко трябва да е звезди Мишелин. Станахме с нови на тема на храна. Да, а пък дали ние имаме тази култура, дали можем да се държим по етикет, да се храним вътре. Така това не го гледаме, нали? Ние само изискваме от ресторанта да е абсолютно безпогрешен. От друга страна пък ресторантите наистина... Така е хубаво да обръщат внимание на така, хигиената, на всякакви такива неща, които... Това за мен е по-важно от това дали ще има октопод соте. Да, ами аз, например, аз имам такова професионално изкривяване от това нещо, защото вътре знам всеки продукт как се обработва, нали? Аз го виждам, знам всяко нещо, колко се пипа, дали се мие старателно, дали така. И като отида на ресторант, аз имам си три неща, които си поръчам, независимо в какъвто ресторант отида, не си поръчвам белени домати никога, салата с белени, защото това нещо, нали, не във всеки ресторант го... Дай ни малко, дай нали, малко вътрешни изи, ние да знаем, ги... Не ги белят, като ги слагат в гореща вода и после да им падне обелката. В много ресторанти не го правят, за съжаление ми. Се хваща това нещо с ръката и се бели по някакъв начин, нали, незнайно. Както му личи на домата, че е целия на някакъв наръфа. Примерно, да. И, нали, такива неща избягвам. Да. Примерно, такива разни горски плодове, които са малинки, капинки, всякакви такива неща. Те се получават в едни кутии, които те са много лъскави самите плодове. Това не се мия. Аз съм убедена, че в повечето ресторанти това не се мия, защото те са мънички по полчетата и после едва ли някой ги забърсва нали, едно по едно 300 малинки. Нали? Това не се прави. И да, нали, и знам, просто има някакви неща, термична обработка да са минали, да знам, че поне нещо, нали, им се е случило там, термично е убито, което е възможно да се убие. И така, но и от едната страна, да се върнем на въпроса, трябва да има старание и от другата страна също, както от гостите на ресторантите, така и от съдържателите на ресторантите, от готвачите в ресторантите, нали, трябва да готвиш за хората така, сякаш готвиш за себе си, не просто там давай да мине. За съжаление няма реалитета, които ни казват как да се държим, като отидеме на ресторант. Още няма такива, да. Трябва да направим едно.
Да. Аз малко по-личен въпрос искам да ти задам. Как започна твоето пътуване към здравословната кухня? Ами... Това беше причината за твой интерес. Да. На първо място слагам това, че в моето семейство винаги имало кулинари. Дядо ми, баба ми са главни готвачи. Семейството ми има такъв бизнес. Баща ти прави страхотна пица. Да. Да, която аз съм изпитвала на пещ. Да. Много хубава. Да, бизнесът им е такъв, в който бизнес влязох и аз в последствие. Но имам си и лична драма, заради която така обръщам повече внимание на храненето и в последствие не само на готвенето ми и на нутриционистиката. И това е, че аз като така ученичка много бях привърженик на диетите и без да се усетя, просто стигнах до едни анорексични състояния, които... които не бяха много така приятни и доста дълго време ми косваше да се да махна това нещо от себе си и да се върна към нормален начин на живот. И прецених сама за себе си тогава, че ще опитам без лекарства, без хапчета, без такива медикаменти да се върна към нормален начин на живот, а да го направя с храна. Това, което ми е, което съм виждала като мои враг и нещо, което безкрайно много ми пречи, пък да го превърна в някаква моя сила. И така, всъщност, постепенно това се превърна в нещо, което, с което много обичам да се занимавам. Превърна се в моя професия и изобщо сега всичко, което върша, е свързано с храна и тя не ме притеснява. Това е жестоко. Просто това, което най-много те е стресирало, да го превърнеш в свой път. Да. Опитоми звяра е буквално. Да, нещо такова се получи. Ами не, аз си дадох сметка, че няма да стане по друг начин. Нали? Храната е живот. Без храна няма как да живееш. Просто можеш да живееш без много други неща, обаче без храна няма как да живееш. И колкото и да се натъпчеш с... при колкото и лекари да отидеш и те да те натъпчат с най-различни лекарства, с цел да оздравееш и така, не решиш ли да се храниш, просто няма как да съществуваш, нали? Ние сме си говорили по тази тема и с друга наша гостенка, но мислиш ли, че особено сред младото поколение, по-младите от нас, се така наслагват тези стереотипи, момичетата гледат в Инстаграм модели, искат да са супер слаби, искат да са супер фитнати и така нататък. Това им разбива психиката и променя отношението им към храната. Аз мисля, че има много такива момичета, дори момчета, които се подхлъзват по този начин. Инстаграм и всичките тези социални мрежи не са, за съжаление, не са истинско място. Просто да, има много малък процент хора, които правят съдържание, което е истинско съдържание и е реално съдържание. Знам за какви профили ми говориш. Именно, за съжаление, такива профили подхлъзват младите момичета и момчета много в тази посока. Да. И е много тъжно това цялото нещо, защото те са подхлъзнати от една лъжа, от нещо, поне да е истина, фокус, да кажеш. Фокус. Да. Хубаво е, че се правят такива стъпки към това дамите вече да не изглеждат толкова фини, толкова слаби, толкова изнемощяли, да им се виждат кокалите и това да се смята за красиво. Напротив, вече виждаме дори модели на подиумите, които са... така с едни доста по-пишни форми и аз адмирирам това нещо, адмирирам красотата женствена такава каквато е и е хубаво. И ние. Да, тя да е натурална. Сам разбирам, ако имаш нещо, което не те кара да се чувстваш окей, ама нещо дребничко са, да говорим да се преобразиш тотално. По-страшното уеднаквяването, това е... Да, за съжаление, аз имам такива наблюдения, даже съвсем скоро с
Ники, моя приятел, точно това си говорихме, бяхме навън и точно до нас имаше една маса с много момичета, 10, примерно 12 момичета. Боже, аз не спрях да ги гледам, много ме хвана страна. Всичките бяха еднакви, просто феноменално, наистина това е направо уникално. А когато се намесят и пластичните операции, тогава пък още повече изнак от така нещата. Ами не, това е личен избор. Да, да, но имам предвид, че още повече започва да си приличат, ами, да, ами, защото те едни и същи неща правят. Да, нормално, но да, аз ако трябва да се върна на въпроса, ако трябва да отговоря лично за себе си, при мен не беше това с картинките и с моделите. И това аз си имах други неща. Аз исках да съм просто първа навсякъде в училище, нали, да уча денонощно, такова. И то просто започваш да изнемощяваш и цялото това натоварване да си първи във всичко, страшно много те уморява. И в крайна сметка реших, че не мога да бъда първа. Аз нито съм най-умната, нито съм най-красивата, никога няма да бъда най-. Не във всички неща. Не можеш да, да бъдеш. Това е една мисъл, с която всички трябва да свикнем в един момент. Да. Няма как във всичко. Да. Има едно нещо, дето може да станеш добър в него, но това обикновено е за сметка на някакви други работи. Абсолютно, да. И пак трябва баланс. Това е. Имаме един въпрос в края на всеки наш разговор, който е: ти лично за себе си как запазваш своето физическо и психическо здраве? Много хубав въпрос. Много е хубаво. Сценарният екип е много силен. Ами, толкова е хубаво, че почти го забравих. Какво правя? Гледам да... Аз съм много нервен човек. Много. Полагам невероятни усилия да бъда спокойна в ежедневието. Наистина невероятни усилия полагам. Разбира се, от 10 дни... 3 ми се получава, останалите не, но старанието ме поддържа жива. Просто така съм зададена, много съм активна, постоянно правя нещо. Аз не мога да работя едно нещо, аз работя 5-16 неща, нали, така да има. Опитвам се да вкарам спорта в така, моето ежедневие. Това ми е най-трудното, обаче съм упорит. Какво си захванала? Вкъщи. Става се сутринта, почва се с някакви раздвижвания, после на йога, а след това пилатес се опитвам да вкарам. Това е така. Но най-много ми харесва аква пилатес. Това е страшно. Аква гимнастика, в басейна много. Вътре нищо не усещаш, нищо не ти тежи. Не съм фен на фитнеса, защото много ми тежи. Пък аз съм такава малко, нали... С по-нежна структура. И не мога вътре това да си го причинявам. Но да, обръщам внимание на активностите, обръщам внимание на храната, на какви продукти ям, готвя и вкъщи, не само на работа. Не само по телевизора. Опитвам се да бъда физически активна, ходя пеш, доста задължителните 10 000 крачки трябва да са направени от деня, иначе се излиза и вечер да се правят. Но защото нормалните неща, нещата, които ме карат да се чувствам добре. И това в никакъв случай не е всеки ден едно и също. Това беше днешния епизод. Ако искате да гледате много други такива готини епизоди, както и супер яко съдържание, свързано с вашето здраве, абонирайте се за YouTube канала на Code Health TV. И също има една камбанка там, която трябва да се цъкне, защото така ще получавате известия и няма да пропуснете нито един епизод. Камбанката. Пау!